Добре, на моя Митко, общуващия с Глароси. Митко, искам да ти дам всичко, да те направя щастлив. Мечтая си за още безкрай първи моменти с теб. Ти си моето първо истинско влюбване, моята голяма любов. Още от първите няколко седмици с теб осъзнах, че не ми се е случвало нещо подобно. Помниш ли нашето първо обичам те във Верона? Не е случайно беше там и не е случайно сватбеното ни обичам те е в града на спасението Созопол. Обичам те и винаги ще те обичам, това ти го обещавам. Обещавам да нося сърцето ти в сърцето си. Обещавам да те спасявам от каквото там имаш нужда да бъдеш спасяван. И да се старая винаги да сме едно цяло. Всичко с теб е по-хубаво. Ти пълниш реките и моретата ми. Липсваш ми във всички минути, когато не си при мен. Всичко с теб е по-хубаво. Не мога да си разчета, вливам се в големите ти добри очи. Всичко с теб е по-хубаво. Когато сме заедно, съм повече човек. Ти си добър, толкова си добър и аз стоя пред теб и съм готова да споделя с теб всичкото време, светове, езици, каквото там има да споделя. Мила Тея, още ми е трудно да повярвам, че минаха цели 6 години от онази топла юнска вечер във Вест парк, когато ти така умело се хлъзгаше по хълма всеки път, когато те погледнах в очите и исках да целуна устните ти. Още преди да те целуна за първи път, усещах, че между нас има толкова една такава особена химия. Можех да си говоря с теб с часове, с лекота ти споделях ежедневни драми и тревоги, съкровени мечти и тързания, защото усещах, че ти просто ме разбираш. Така пламна нашата любов, но и нещо повече. Ти се превърна в моя най-добър приятел, в моето другарче, в човека, до когото искам да се събуждам и да заспивам нощта. Обичам те с цялото сърце и още толкова. Искам да споделя всеки миг от живота си напред с теб. Добрите, лошите, радостните, тъжните. Искам да обиколим света, да се забавляваме, да пием вино във всеки град, да изкачим хванати за ръка всяка планина, да отгледаме няколко прекрасни деца и после всичко това наново и наново. Благодаря ти, че си моята опора, че ме правиш по-добър човек и показваш света през твоите очи и през твоето сърце. Днес нямаше да съм човекът, който съм, ако не те бях срещнал, ако не се бях влюбил в теб, ако не те бях поканил да живеем заедно, ако не те бях завел в Кападокия. Нека винаги сме един до друг, ръка за ръка да минаваме през радости и бедите на живота, да си помагаме, да си подкрепяме и любовта ни да е все така силна и истинска. Обещавам ти да съм винаги до теб, да се грижа за теб, да те подкрепям и да не спирам да те обичам. Благодаря, че влезе в живота ми. Моля те, остани за винаги.